на ситуацията в групата на Байерн, Арсенал, Олимпиакос и Динамо Загреб. Да видим атаката на Порто. Топката вече в наказателното поле, отклонена във вратата от Кристиан Тейо. Струва ми се, че това точно така, той се разписва. В прегръдките на своите съотборници. Радост за привържениците на Порто, пропътували разстоянието до Тел Авив. Андре асистира на Тейо в 19-та минута. Ето го пасът на Андре, много прозорливо, видя свободния Тейо, имаше огромно пространство пред него, но голяма въпросителна около действията на вратаря Райкович. Дали тук не бе далеч по-умно да седи на гол линията си, вместо да излиза в такава позиция, и трябваше да се справи много по-добре, подскочи по изключително глупав начин, поне според мен. Трябваше да вземе солидна позиция. Не бе удобен момента за Тео да го прехвърля, тъй като вижте, ъгълът пред испанския атакуващ полузащитник не бе кой знае колко голям. Прехвърлящ удар от там изисква огромно майсторство. Грешно разчетана ситуация от Райкович. Вкарва попадение на успокоението още в началото на втората част. Центриране. Андре играе с глава и бележи. Може би забелязахте по какъв начин бе забравен Андре от защитата на Макаби. Имаше огромно пространство в наказателното поле. Халфът на Порто, който се отчита с асистенция и гол в срещата. Подадена Кристиан Тейо за попадението в 19-та минута. И сега виждате по какъв начин, въпреки че футболист на Макаби погледна за да види къде е Андре, не взе нужните мерки за да го неутрализира. Това е десният бек Тиби. Никакъв шанс за Райкович. Много хубаво насочи топката Андре в ъгъла. 2-0 за Порто. Макаби Тел Авив бързо ще трябва да забрави и четвъртото си поражение в груповата фаза. Изглежда, че вече са ясни. Много хубаво изпълнение. 3-0. Смълчани са напълно зрителите по трибуните на стадиона в Тел Авив. Лаюн е голмайстор за Порто. Асистенцията ще бъде на Кристиан Тейо, който също по подобие на Андре с попадение и завършващ пас в сряда вечер за третия успех на Порто в групата, който приближава тима до следващата фаза. Фактът, че Челси печели срещу Динамо Киев, няма да позволи на драконите още след четвъртия кръг да са сигурен участник на осми на финалите, но на 90% това ще се случи. Ще опитам от тук нататък в заключителните минути на срещите да ви казвам и каква е ситуацията. Макаби Тел Авив най-карва първия си гол в тази годишното издание на Шампионска лига. Той пада след Дуспа, оцелена за това нарушение срещу Захави. Жълт картон за Макси Перейра. Много любопитна ситуация. Не съм сигурен, че тук трябваше да бъде оцелено нарушение, но в крайна сметка така е преценил главния съдия. При 0-3 да даде шанс на домакините да се порадват малко. Захави се засилва и въпреки че Касиас усети ъгъла,
Изстрелът на седмицата бе много точен. Подканва се отборниците си, както и феновете по трибуните да продължат да вярват в това, че домакините, някои от феновете на които носят фланелки на Арсенал, могат да стигнат до равенството поне. Много трудна задача обаче. Смяна в състава на Порто.